свърши тая учебна година. Днес емисията ви започва с новина номер 1 от страната. Всички ученици с нетърпение очакват лятото и лятната ваканция. Тя ще настъпи след броени минути и вие първи ще видите това дългоочаквано събитие директно от нашето студио. Новина номер 2. Казват, че днешните ученици са мързеливи, само спят и имитират заетост с телефоните си. Българските ученици обаче са умни и способни и наред с ученето често работят, курят, тълкуват. Ще се опитаме да ви убедим в това. Започва нашето директно предаване «Ура!» свърши тая учебна година от студиото на професионална гимназия по лека промишленост и икономика Атанас Буров. В рубриката «Училищни неволи» ще чуете едни от най-яките лафове, казани от учителите по време на час. Научете се да мълчите, без да говорите. Последният чин утре с родителите си. Целият клас да излезе, а аз ще работя с останалите. Не искам да викам и да крещя. Защо не пишеш? Нямам химикал. Пиши тогава на лист. Аз не ви казвам да четете учебника, а да ми кажете какво пише в него. Кажете без да се обаждате. Я по-тихо да чуя кой говори. Ученикът с дъвката веднага в кошчето. Накратко казано, нещата изглеждаха така. Ученикът закъснява за час и казва: „Добро утро, госпожо, извинете за закъснението, учителят.“ Колко пъти един лист столи? Ученик закъснява за час. Учителят: Ти закъсняваш, ужасно закъсняваш. Когато учениците чакат реда си на лавката. Аз чакам вече час. Ученик от ДВГ закъснява за практика и учителят го пита: „Защо закъсняваш? Каква е причината?“ Ученикът: „Защото камион ме досъна, трактора ме гази, ваги ме товари и веднага лека кола.“ Когато ученикът звъни на своя приятел, за да му каже, че класният ръководител го търси. Къде си бе? Къде си бе? Къде си бе? Търся тези целият крал. Учител изпитва ученик. Ученикът: Не мога да реша и не искам да сгреша. Не говоря ли сега? Учениците и учителите, когато осъзнаят, че е дошъл месец юни. Най-обичам юли, август и морето с парещия пясък. Ученици от 10 клас, литература на класната работа с Ляво. Ученик в края на учебната година. „Госпожо, господине, може ли да повиша оценката си?“ Учителят: За това не ме моли, уморен съм от разбити мечти. За това не ме моли, уморен съм от измамни сълзи. Рубриката нашите награди за поредна година училищното радио ще спази традицията и ще раздаде своите годишни награди. Очаквате 100% смях и добро настроение да започваме. Първата специална награда е за ученикът, липсващ в училище по някаква уж оправдателна причина. Цяла година все учението те зовеше, ама тъй ужасно все стомахът те болеше. А случайно влезеше ли в час, доскочаваше ти и отново беше пас. Но сега сред нас си първенец, най-отсъстващия в училище беглец. Наградата получава Николай Христов от 9 Б клас. Следващата специална награда се нарича Вечно усмивка. Тя се връчва на едно момче, което винаги, щом го погледнеш, на лицето му грее широка и 100% истинска усмивка. Дори и костюма на дядо Коледа не можа да скрие неговата усмивка. Наградата получава Йордан Йорданов от 11 Б клас.
година се оказва, че има все още ученици, които не отсъстват от час, колкото и невероятно да звучи. Тази година наградата «Никак не отсъства» отива при общо 7 ученика, които нямат нито едно отсъствие, както по уважителни, така и по неуважителни причини. Това са Александър Андреев от 8 Б клас, Пламена Илиева и Николай Белев от 8 Б клас, Светослава Стоянова и Преслава Беевска от 10 А клас, както и Алексия Бонева и Теодора Колева от 10 Б клас.